I'm wishing on a star to follow where you are. I'm wishing on a dream to follow what it means. Пътят за преодоляване на болката е труден, но не е невъзможен. Постига се с много труд. Много вяра, много надежда и изключително позитивизъм. Човек трябва да вярва на себе си и на собствените си възможности. Когато имаш подкрепа от своите близки, защото това е много важно, да знаеш, че не си сам, да има някой да ти стисне ръката и да ти каже тук съм, до теб съм. Има моменти, когато може да ти писне, има моменти, когато се сриваш и тотално, но ако изгубиш вярата и надеждата, тогава и самият ти си изгубен. Трябва да спреш, да помислиш, да решиш аз мога или не мога. Аз трябва заради близки, приятели, деца, съпруг, съпруга. Трябва да го направиш. Трябва човек да остане сам със себе си, да реши какво иска. Да живее постоянно в болка, в страхове, за утре ще стана ли, ще отида ли на работа, ще се крие ли от колеги, ще чудя как да стана от стола, защото не мога да си разгъна ставите. Не, трябва да решиш, че този проблем е решим, този проблем е както твой, така и на всички останали. Никога не трябва да си сам срещу стената. Ако потърсиш помощ, винаги ще я намериш. Когато бях 15 годишна, ми се появи псориазис. По крака, по ръце. След това, вече към 17, артрит, който е вследствие на псориазиса. 32 бях, когато се отключи лупуса с много тежка сила. След едно много щастливо събитие в живота ми, което беше брака ми и сватбата ми с съпруга ми, 3 месеца след това, още си на върха на щастието, градиш планове за бъдещето с човека до себе си и изведнъж черна дупка и си надолу. И най-накрая след други изследвания, защото се задъхвах, имах други по-такива странични, необясними ефекти, се оказа, че всъщност съм развила и Хашимото. И едно по едно, казваш им здравей, заповядай. И те са с теб. Не смееш да се погледнеш в огледалото, защото се обезобразяваш. И в този момент една моя приятелка, аз съм почитател на хубавата рок музика и ми каза, ти знаеш ли, че и певеца Сил е с лупус? Белега му е точно това. Но този белег какво му донесе? Нима трябва да сме скрити някъде, никой да не навижда, никой да не назнай, нали, да се чувстваш като втора категория човек. Не. Понякога имаше една дума, дефекта го превърни в ефект. Когато попаднах на последния си работодател, аз реших, че няма да го скривам. Реших, че този човек, ако ще ме оцени, ще ме оцени по това, което аз принципно мога, това, което мога да отдам на работа си, на професията си, и дали той може да спечели от мен или не може. Късмет ли имах, така, шефа ми е с медицинско образование, пределно ясно му стана за какво става въпрос. Каза ми, добре ли си? Да, в ремисия съм. Но нищо не се знае. Днеска може утре да се събудиш и да си тотално срив. Нямаш никакъв проблем. Не има на работа. Имам възможност някой от къщи да работя. Някога закъснявам, няма проблеми, обаждам се на лекар съм, изследвания, неща, що човек трябва да се контролира постоянно. В другите страни в Европа такива работодатели се стимулират
Това е политика на държавата, хората, защото когато те изолират, тогава нямаш път на никъде. А при нас е така, много хора с увреждания, инвалиди, те са изолирани и това ги погубва. А не трябва да е така. Те са хора като нас. Утре, както стоиш прав, може на тебе да се случи. Никой от нищо не е застрахован в нашия живот. А не когато видиш някой човек било на патерица или нещо попрегърбен, е така винаги да го заобикалям. Защо? Няма да те изиде. Той не е опасен. Или когато си с по-открито облекло и виждат екземите ти, белезите ти, да ни те докоснат. Няма се заразиш, няма да изгоря. А най-лошото е да се водиш с автобус. Да си лятото с къс ръкав и пуменът автобус те гледа. Това гледат и те не знаят, но гледат. Ето, държиш се в автобуса и всеки поглед втори е в тебе. Нима не съм толкова пълноценен човек, колкото тях. Нима не ходи на работа като тях, няма семейство. Или когато така те заболи някой става и понакуцваш. Ах, почват и ние знаци. Къде? Какво правите? Що се дърпате ухото? Нищо няма да се случи. И да кажеш, ох, не мисля съм, пак не трябва да се успокоя човек. И да мислиш, че повече няма да се случи. Не, това е живее с тебе, това е твоята втора кожа. И свикваш и си, както казах, си променяш приоритетите. С това спортувайте, усмихвайте се, смейте се, радвайте се на най-малкото нещо. Че днеска детето ви е казало мамо и че вие сте до него. Не обръщайте внимание на дребни, пошли неща, че автобуса закъснял, че шефът ти днеска е малко по-намръщен. Това е немаловажно, това е нищожно. Знаеш, че ти ще се прибереш вкъщи и някой ти те посрещне, ще те прикърне и си окей. On the grave.